Здравейте и добре дошли в моя канал отново. Направих доста голяма пауза, но работя по един доста голям проект, скоро ще има нови видеа. Днес ще играем на Subway Surfers, която също преди беше доста известна игра, но днес сме събрали определено много неща, като имаме награди от 3 евента и имаме 108 ключа и ще успеем да си вземем именно ето този скин, който се казва Мис Майя и ще играем с него. Така, значи първо ще започнем с наградите от турнирите. От този турнир имаме звезди и доста интересни неща всъщност. Имаме и скейтбордове, като сме минали първата част на турнира. Втората част ще е определено доста по-трудна. А тук, доколкото виждам, сме минали май целият турнир. Тоест евент. Така. Не знам какво взех. Но наистина не съм играл тази игра от твърде много време. Сега ще покажа кои герои имам, тъй като не съм много, но все пак играта се игра от началото и не мога да кажа, че съм доволен от това, в което я превърнаха. Имаме нещо в Пасамай, в Марктен. Добре, паха и с 3 скейтборда, имаме доста скейтборда определено, аз не си ги хабя. Така, от евентите, това са реклама, аз не гледам рекламите обикновено в тази игра. Така, имаме този герой, който много ми харесва. Последния му стайл го нямам. Имаме зомбите, които също много ми харесва, тъй като е доста тематичен скин или там герой за Хелуин и аз тогава си го взех. Имаме, разбира се, нинджата, робота и 3 му скина, като играя с този, т.е. с втория му скин. Имаме също така и момичето, Таша, другото момиче, на което нямаме му скината, но тази реално ми харесва повече от тази. И имаме това момче, което събираше с нещо като радио. Трябваше да вземе радио, за да вземем скина и успях да изпълня квеста. Имаме този готин скин. Всъщност аз имам скина на тази. И разбира се, първия герой, на който имаме черния скин, и между другото сме на път да вземем и последния скин, който е доста готин. А сега е време за момента да си вземем един от най-готин скинове, които искам от доста време. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Имаме го, майко. Направо си го селекам, ще го сложа в любими и е време да поразцъкаме една-две игри с него, тъй като наистина не съм играл изобщо с него и тази игра не съм играл доста време, така че може да се съвети долу в коментарите. Нещо е време да разцъкаме. Тук имаме нещо. Така, имаме 10 скейтборда и 5 хит старт. Така, време да започвам. Първа игра, значи доколкото знам в тази игра, целта беше да бягаш от полицая, който реално ни гони и самата игра се забързваше. Между другото, аз мисля съм бил трети в България на тази игра през някои от сезоните, но наистина вече не играя тази игра. Преди си бях много запалил, но после сезоните напреднаха, и си спомням, когато реално героите, самото разположение на героите не беше така, беше като
в старите игри той се плъзгаше. Беше много по-така интересно, старомодно, но ми липсва старата музичка, има една носталгия, която реално е като в Brawl Stars. Просто мина много време и тази игра изобщо съм я разцъквал. Те направиха около 5-6 апдейта. Дори може повече, аз не знам, дори не съм ги бил. Но не съм гледал никъде за нови неща. Просто в Инстаграм ми попадна и се сетих, че имам. Аз дори бях забравил, че имам. И се сетих, че имам, тъй като в Инстаграм доста често отварям. И виждах на доста линкове. И се сетих, че аз преди играх тази игра много запалена. Аз преди играх и ден и нощ бях, нали, по-малък. Бях на 5 или 6 години, когато за първи път се изтеглих и ми хареса много. И може би като станах на 8 години я спрях. Може би някъде тогава я спрях, тъй като... такъв малко тромер. Тъй като реално не ме кефиш толкова много, колкото беше преди. Има наистина игри, които не са това, което бяха преди. Една от тях 100% е Brawl Stars. Може би друг пример е Fortnite. Друга, да, Subway Surfers. Очевидно. С други игри със сигурност има още, но поне аз се сещам. Ако вие сещате, пишете в коментарите. И ако реално харесвате такъв тип игри, т.е. хем да играем, хем да си говорим за различни теми, тъй като това е такъв тип игра, че реално целта е да внимаваш и да не се разконцентрираш, което аз правя много често, тъй като не съм много... Ето, това не трябваше да го правим. Ще ползвам един ключ, за да се възродим. Между трябва да минем рекорд от 538 000 и нещо километра, май са метри, което мисля, че е доста. Сега след тази игра ще ви кажа колко е моя рекорд на метри и ще видим на кое място съм реално. Там нямаше ключ. Доколкото разбирам, ключовете са много ценни. Но наистина скина на кефи. Аз му давам 10/10, тъй като много го исках. Но реално ме кефи, защото е някакси загадъчен той, заколкото видях има маска, и се връзва на играта, защото е боди сама в спрейове. Реалният замисъл на играта е как полицаят е гони, за да те арестува, че бодисваш незаконно влаковете. Така че да, определено този герой се вързва много на играта, особено ако беше преди самия мап, самите влакове, предишните влакова майко. Между това, наистина преди играта беше нещо голямо. Не казвам, че сега не е, и сега е нещо голямо, но като Brawl Stars, аз винаги дам пример с Brawl Stars, но просто това е най-точният пример за игра, която беше световно известна и с един апдейт умря. Тя просто за една година умря. За една година не играеше никой, след това сега вече Brawl Stars се възражда, тъй като се говори, че май месец ще върши кутиите и ако го направят, ще има доста голям анбоксинг. От сега ви казвам, преди съм правил, но не и на видео. Аз съм правил изминало доста голям късмет, така че се надяваме, че ще имам и сега. Между другото, винаги от кутиите съм имал много голям късмет. Това не трябваше да го правя. Добре, сега ще видим какъв ми е рекорд. Имаме на кутия скейтбордова, да. Реклама. Не съм отсел нищо за реклама. Интересно. Да, реално героя ме кефи. Така сега трябва да вземем... другото ниво ще вземем някакъв скейтборд. Доста год. Така сега да видим на кое място съм. То не се гледаше тук. И все па... Тук имам такива чешки, сега съм забравил съвсем да ги... Аз имам много.
Аз тях съм ги забрал съвсем да ги взимам. Така, значи. Май в шопа се... Не. В шопа не се гледаш. Къде се гледа? Тук? Да. Тук така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Аз съм на 17-то място в България. Което за мен аз мисля, че е доста добре, тъй като преди бях на 3-то място. 21 милиона метри, майко! Това дали... Той пише дали не е има около 1000 ключи да ги изкараш всичките. Това просто е... Така, от френдли. Аз имам някакви приятели, които дори не познавам, т.е. не знам как е да станеш приятел в тази игра, но те имат много малко, нали, очевидно. Да, тук трябва да плащаме пари, аз съм по тези неща. Ами, реално, мисля това в нещо видео, така че да, взехме нов герой и доста интересни неща. Ще ви кажа, че скоро да очаквате наистина доста интересни неща. Така че да, довиждаме, до нови срещи. И реално, за време да кажа, ако това видео ви е харесало, може да го харесате, така подкрепяте мен и канала ми, и да се абонирате, защото и то с камбанката, защото това, което очаква канала е наистина много голямо и се надявам плановете ми да сработят така както аз искам. И ако това стане, ще е много хубаво и за мен и за вас. Така че чао от мен и до нови срещи.